Здравейте! Сега трябва да Златки Бе и Георги. Това е новата ни поредица. Епизод 1. Аз съм мисля бе. Самотна фиданка, пузаме. Ето я така, те са 3-4. Това е хубаво. И така, епизод няма да е дълъг, защото в момента сме насред центъра. Да садиш. Да садиш. Че имаме. Дами и господа. И абонирайте се знака за Босайде. И Бодилчо, не го забравяй. Бодилчо! Защото може да живеем в... Не така, чупим дърво, фиданките. И гледайте на знака 10-ти епизод на новата му поредица. Гледайте знака и Бодилчо епизод 1. Ще ви зарадва. Макни е. Айде, някой той говори. Говори е. Добре. Бах ти ютубъра майна. Бати се ляка. Да се радвам, дори аре, сериозно. Само че само ви казвам, аз ще извинявате, ама играя с телефона. Да. Имаме от телефони. Така че... На кой да си купи на компютър? Не, че аз нямам, ама този рибан има. Няма. И чака дядо Коли да ме подари. Да. Той вяра за дядо Коли. Да. Както и още малки деца. Като главата. А утре може да имаме един вид гостенин, който... Не ма го казвате, че съм ви казал, ама се казва главата. Така ме пряко. Знам. Криси главата. Има и фейсбук. Въпреки, че той трябва вътре, че си отекне са в стата. Знам. Той леко е така влезал надалече. Какво ще пращаме? Мога да направя TNT. Добре, TNT трябва. Няма чупите Workbench. Workbench. Георги. Играем с мобил. Единия е нул. Това с меча камения филот. Поправка, аз съм най-добрия от тук. Ама това стили бе. Верно бе. Ето, не сме чени. Сега го ударих с очи на 10 метра за фиданки. Не ме бива, аз съм нидеща. Не е този също. Ниде. Ще те е такова. Това е клас да ми класа. Тук съм. Мъкни бе. Какво да се прави? Аз съм пети клас. Да е. Така и аз съм пети. Той е кравичка, ела, не бягай кравичка. Само Майя, кота да пише в коментарите. Кравичката ми бе, убими кравичката. Милата кравичка, тя беше тук за има много мен. фиданки. Берете. Да не гледам на Реми. Ма го берем. Дърво. Един няма става геймър, ама снима, защото иска да става добър като нас. И той е оня Георги. Даже и геймърско име си няма брат. И къде бягате? И тук аз не много знам инглиш, ще играя в серверите, защото те е малко любови. Без злати. Той ги снима. Абонирайте се за мен. Злати Борис. Абонирайте се на него. Той прави много хубави клипа на Галио. Това ще бъде качистка неделя. Днеска е неделя. Събота е. 31.10. Да не забравим. Точно. Ще посадих фиданки. Днеска сме петък. Да, днеска е петък. Каква неделя ме гоня, бро? Силата. Аз и къде тук си оправим дупката. Къде? Каква дупка е? Ние да сме на обуве. В дупката да ще живее в дупка, брат. Аре, купай я. Купай я. Аре, скачай. Аз съм много хубав скин. Некоя да вземе Workbench. Аз нямам скин, защото не играх моят телефон с старият ми. Който е Lenovo, между другото. Да. Новият ми е Samsung Galaxy S6. Да се радвам. И така, вижте колко пяски имаме. Здравей, Водзо! Вижте. Айер, брат, май гей. Ябълка! Ще правим легендарки, брат. Аз ще си я изяла. Няма да видя. Мама, че то хубаво. Овцица. Гарга. What's up? Пряко рожилкова гарагашка. И от тук му правим черен списък в ютубърското. Съжаляваме, ама... Донесете Workbench, бе! Бъкнете го тук, бе, тук. Чакай, не ме би, бе. Ако не... Радвай се. Аре, бичи,
има вече, брат. Ай, чего? Къде е? Ето тук е, тук Най, е. вече го служих, Къде е? Ба! Имянки. Аре, какво да направим? О, имам. Има бути. Гошо, О, отбирай имам вътре. легло. О, имам чест. Ай, събирай храна, бе. Ма ням къде Ай, е? събирай, бе, ма, то ще умре. Прасе. Отиди да търпи. Ти храна имаш ли? Само я имаме, Те бе. паржоли. На, Не значи мога да са. тръча. Не, искаш това. Спри да пуска нашия. Връщай се в къщата. И ми прали храната, защото нали ще умреш. Това... Аз да ям. Аре, влизай, аре. Тук има крафтинг тема. Няма. Ти нов ли на тебе? Не съм. Ау, чатната ябълка да ми го спита. Аре, Аре, прали ми храната, ти ще умреш, бе. Ето фърли. Ко? Аре, това не е храна. гледай къде посекна. Това отрова, бе. А, да. Как ще отрова пиле това, бе? Айде, е това, бе. Това се прави броня. Верно. Аз имам Това значи бутки. не се яде, бе. Смутане. Аз имам... Аз си направя то не се яде. Имам ледър бутис между другото. О, си направили го. Кажи Само ми коментар искаме да пишете тук да живеем или да вървим нататък. Какво ще кажете? Аз Така, имам викам ябълка. ножи. Ишка. Така, ще остана гладен малко. Искате ли тук Малко да живеем, време. бат? Ай, затвори го това, е. Затвори го, аз нямам пясък. Ай, Ти става, изкуда, бе. нашия. Да, бе. А къде е честно да си остав работите? Нали не ми Няма взимате чест. работите? Няма. Его, Си бе. имаме. Направи. Си Аз сложам какво правиш там, бе? един стак и 9 и Аз аз ще направя кирка и ще купа Аз тръгнах да правим с май, бе. Ай, къде бе Сторчо, бе? Какво да правя? Аз за кабел. Ай, То аз виждам в тъмното. Кабел. ай, бяга така да си взем към... Да работи. Или Имаш ли 120%. А няма, бе. 20%, о! Ще стигнат. Колко да пъти? Да направим печи. Аз имам 89. И аз ще направя сега, ще направя меч, каменин, да ги бия. И вънка нощ ли между другото? Майка. Само нема ми взимате паржолите. Добре. И вънка е още един. Ще сложа пясък. Ако И Fireprots отлепа. А, Георги! ай, не се бийте. Има хубаво преце. То той не ни завижда, топ да спалня. Отивам за дърво между другото. Къде? А, хода. Ще взимам всяко дърво. Айде го запечати. А напред е врата, бе! Гари, напред врата. Е сега. Айде. Трябва ми дърво. А дърво аз имам. Направих. Абе, тук е, къде е там, бе? Не сте, къде е служил? Нуп. Абе, Така, бе. де е от Сега се строша бега, бе. това? Тук долу, е тук. Ако сега гласуйте, да изгоним ли Георги в групата, защото Няма да сте видели. или да го пазим. Зрителите ще кажат. А, така, ево вратата. Чекай Да, се. ма... мен не мога гласувате. Няма да те гонят, никой няма. Опа! Никой удар, хея вратата на уската къща. Това е така. Ти чакай после да видиш какво ще построя. Мале, трябва да сте много къщи, да не се слагам пред YouTube. И вече сме ютубъри. Да, знаете. Има Нали, сега много ще се клипове. съберем. И гледайте Сашо Про Гейминг. Той ни Да. е приятел. Той е най-великия. Дай, Сашо Про. Ти си. Мъж, правил си го не веднъж. Това ще ми стигне. Малко деца сме, но нищо. Ние, Ние деца ли сме? ние Или сам. възрастни човек. Аз взимам между другото. Млъкни. А какво си шукате там? Какво е? О, при нас имаме една. Имаме един човек, който не е чак човек, а той не е вину, да знаете. Аз си правя печка, нека ако изпълна ще го убия. И че си я И сложа, честитка станаш. и че си сложа печка, ще си я правя. Бързи ма обдръпваме това пиглиц. Аре, влизай! Да, ще специално нож да не ни взимат. И вече сме първи левел. Аре, Аз ще мисля да... затварям. Това епизод Аре, мисля че- да енчатвам само на 30 левел. Ами, Та поред.
Ще има поредици на Survivor Games. Аре, на- и затварям и на вратата. други неща. И ама те нали могат да щупат вратата, ще да запечатат. А те са лоши. Те не знаят. Направих си един... Какво копаш ти влени вътре, нямаш турчове, бе. Аз виждам. Ето това, обърни се, Аре, Златко, намери. обърни се. То намери Ариан, браво, бе. Обърни се към мен, бе. Чакай. Аз се кръвя пират, когато не мога очаква се дойда така до теб и просто удра! Бе. Ай, С копа, Марио. Само посмери, само посмери. Да направим ли малко така? аз съм гладен, но сега няма. О, браво, бе. Ти печеш ли? Аз храна имам 5 пиражоли на трябва. Сега ще печарим. Ма то намери Ариан. Това имаме гъш. Ой. Виж колко Ариан е. Аре, бе, виж колко Ариан. Аре, бе, Бебе, какво е? Виж колко Ариан. Ами какво? Колко Ариан. Слушай ли да Бавно много е взимаш. тъмно, ще взема с спалнето. Еми, на всеки ще дадеш по 3. Само вчера игра си и изведнъж... Злати. Знаете какво стана изведнъж? Гръмна го дори няма и Айрон. И дори няма портал към Мада човек. А, на мен в моя съръв, и на мен пиме. Кайко да знам. Във фермата ми е един пикмен. Аз ще ям. Умира. Айде, отрових се. Само, че този Георги има Майнкрафт от поне повече един Аз се ден. отрових за 23 секунди. Зомби! Ай, мерси, Имаме отивам. много Айрон. Аз стига. Ще се затроши вратата с батарияци и да зомби. Ето го. Спокойно, бе. Имам 12 Да ми Айрон. дойде, бе. 12 Айрон, Злати. Браво. Гошо има 6. Дай на всеки по 2, бе. Аз? Дай на всеки по 2, тури в Кой ще честа, бе. отрови? Я. Некой направи нож, ай! Ай, служи в честа 2, бе. Добре, изпечи ги, бе, изпечи ги. Да, просто. Моята, бе. Мале, виж, гъсам често, забете си. Едно, две. Отивам да Долу. осветам мината. Взимайте. Мината! Минутото не. Чакай, ще... Когато ще вратата, аз ще го... Вижда, да. Аз имам легло, правете си легла. Ай, дай вълна, бе. Ами Нямаш къде, ли бе? вълна, виж, имаш още едно легло, бе, помага. Ами само едно, това не е мое, бе. Имаш два, бе. Това е моето легло в момента, къде да го гледаш? Така, ти прави си легло, бе. Няма. Айде, де. Ще правя... Не, Айрон слон без мота, Айрон кирка трябваше да прави. Ай, диша. Верно. Късмет. И да ви трябва Бичим един ток. камик. И отивам вътре за камик. И между другото, аз съм гладен и няма за сега да ям. Здравей. Чао, времената. Аз имам паражоли 5. Няма тук грава. Какво ще бе? Само Злати мани прави епизоди без нас. Добре. Ама нагоре аз ще си... Така, и гадно. Та печка. Какво аз мой